Здравейте, сега искам да ви покажа няколко модела тениски, които съм ги комбинирала с маратонки. Да. И едно бебе, което много слуша. Нали, мамо? Да. Започвам с ето това моделче. Тениската имам в черно и в бяло. На размери S, M, L и XL. И ето тези маратонки. Следваща комбинация е ето тази тениска, отново на размери S, M, L и XL и с ето тези маратонки съм ги съчетала, заради дантелата и панделките. Продължавам с ето тази тениска с дънков деним и камъни и ето тази черна маратонка. От тениската имам и в бяло. И на последно място ви показвам ето тази тениска с панделката и ето тези маратонки. Отново имам и бели тениски. А за да разгледате всичко останало, може да влезете във Facebook и в Instagram Джани Мода. Пак казвам, комбинациите аз съм си ги направила, вие може и по-отделно да си поръчате.